Ароматни, разнообразни, традиционни странджански гозби изпълни централния площад в Царево. Морският град бе домакин на единствения по рода си фестивал «Вкусна странджа», който дава поле за изява на любители кулинари. Днес е денят на приятелството, но не заради това решихме, че ще бъде деня, в който ще покажем вкусна странджа тук в Царево, а защото ние с община Малко Търново винаги сме били приятели. Идеята за събитието е на местната инициативна група Царево Малко Търново и събра ентусиасти от различни населени места в двете приятелски общини – Царево, Ахтопол, Бродилово, Кости, Малко Търново, Стоилово, Брашлян, Грамаджиково. Какво сте приготвили? Най-вече автентичното, което правим, това е странджанския зелник. Освен странджански зелник, има руа, има тиквеник, това също е уникално. Има пита, страхотна пита, сигурно я видяхте. Всеки е приготвил по нещо, като Айриана е напитката, която ще съпровожда ястията. Откъде сте вие? Ето табелата, Бродилово. Кой ги приготвя нещо? Аз сама. Плодова торта, лангиди, зелник с булгур. Кикли са сладко, целник са спанахни, сирени яйца, тиквени, дропчета, а тук има дропчер майяк. Сте ви от къде сте? От град Ахтопол сме и сме представители на град Ахтопол. Община, кметство град Ахтопол и читалище Христоботев град Ахтопол. Ние представяме традиционните ремаха ивер, който си правиме при нас. Детска вокална група «Звездичка» и детски танцов състав «Морски бисерчета» към начално читалище Христо Ботев, град Ахтопол, поздравиха участниците и гостите със свои изпълнения. А малко по-късно всички се хванаха на кръшно българско хоро.